Вижте, приятели, какво става в смято. Сенто, яко ли бе? То не вали сняг, обаче Да. има малко бурика. Защо? Защото то е лято. Може да има торнадо. Не. Торнадото всичко взима. Да, торнадото може да изкара и къщата, да излетим с нея. Да видим, Господ. Не може. Все пак най-накрая има бурика, защото всеки ден е лято. Разбира се, то дойде лятото и е топ. Но има бурика в Смядове. Я вижте, супер! И живееме Стефан Караган 12. Тук е отворен прозореца, защото да влиза малко въздух. Само той е затворен и оттатък. Ето да има буря, защото всеки ден слънце има. А сега идва слънцето. Да, от тук идва. Вижте, той е черен пламък. Искат да Господ е слънцето, гяла е черно. Когато Господа иска да спаси хората. Например, ние. Там е Господ. Не, просто когато се кара дявола с Господ, Да. така се случва. Ама сега полеко спират. Там е едно бело. Полеко спират да се бият. Ето тук свето и тук черна магла. Там в гората, като виждам, при малко имаше много голяма магла. Ама вече не. Като чуква съм. Чао!